Здравейте! Аз съм Виолина и отново ще разгледате един урок с мен. Той се казва Посока на движение на мелодията и е на страница 42 и 43 от учебника ви на издателство Рива. Отворете го и да започваме с забавлението. Днес ще си говорим за повтарящи се тонове, постепенно мелодическо движение, което може да бъде нисходящо и възходящо, и мелодическо движение с скок. Ето го и първият пример с повтарящи се тонове. В мелодията може да има тонове, които се повтарят. Тумба, лумба, шикалка. Тумба, лумба, шикалка. В този пример, посоката на движение на мелодията не се променя, защото тоновете се повтарят, както забелязахте. Продължаваме с постепенно мелодическо движение. В някои мелодии тоновете се движат постепенно, нисходящо или възходящо. Чуйте гайда свири! Чуйте гайда свири! В тази мелодия тоновете се движат постепенно, и то нисходящо. А както забелязахте, в края имаме скок, за който ще си говорим сега. Мелодическо движение с скок. Скокът от нисък към висок тон или обратно разнообразява мелодията. Обичам те, родино, пролет! Обичам те, родино, пролет! В този пример имахме движение с скок. И той е възходящ. Мелодията е красива и разнообразна, когато в нея има и трите посоки на движение. Постепенно, с скокове и повтарящи се тонове. Такива примери разгледахме и сега. Продължаваме напред. Изпей любими песни от учебника. Показвай с ръка посоката на движение на мелодията. Коментирай как се движат тоновете от мелодията. Постепенно, с скок или се повтарят. Ще ви пусна два музикални примера, ще отмерваме заедно и след това ще коментираме. Ако не успеете да показвате с ръка посоката на движение на мелодията, то гледайте нотният пример и се ориентирайте по него. Да изпеем откъс от песента «Лазаря ходи низ село» и да показваме посоката на движение на мелодията с ръка. Лазаря ходи ни село и на към Георги отива, и на към Георги отива, Георгиовта стара майчица. Георгиовта стара майчица и тя на Георги думаше, я излез синко на Лазар да видиш синко момите. Успяхте ли да проследите посоката на движение на мелодията? Сега ще ви подскажа. В този пример посоката на движение на мелодията беше с повтарящи се тонове и постепенно, като имахме примери за възходящо и за нисходящо движение. А сега и вторият пример. Да проследим посоката на движение на мелодията в песента «Низ село одат лазарки». Низ село одат лазарки, лазарки, низ село одат лазарки. Насите, брати, пея, пея, насите, брати, пея. Низ село одат лазарки, лазарки, низ село одат лазарки. Насите, брати, пея, пея, насите, брати, пея. Ами тук, успяхте ли да проследите посоката на движение на мелодията? Да, тук започнахме с скок, продължихме с повтарящи се тонове и след това имахме редуване на постепенно, нисходящо и възходящо движение на мелодията. До сега слушахме примери, а сега е време и да участваме! Пей песента и показвай с ръка посоката на движение на мелодията. Посочи кои мелодични движения откри. Изпей песента
стонови имена. Качвам се по стълбичка и надолу слизам. Е, кои мелодични движения открихте? Започнахме с постепенно възходящо мелодично движение. След това имахме повтарящи се тонове и продължихме с постепенно нисходящо мелодично движение. А сега да изпеем песента с тоновите имена. До, ре, ми, фа, сол, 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 фа, ми, ре, до, до. Да видим какво следва. Чуй музикалния пример. Пей и съпровождай с опора върху нотния текст. А сега да го изпеем. Дум-дум, така-така, дум-дум, така-така, дум-дум, така-така, дум-дум, така-така. Продължаваме с музикална задача. Изпълни задачата, като съпровождаш по нотния текст с лява ръка първи ред, а с дясна ръка втори ред. Тук ще разменим малко условието. Първия ред с четвъртините ще пеят момчетата, а втори ред с осминките ще пеят момичетата. Дум-дум, така-така, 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 дум-дум, така-така. Беше забавно, нали? Продължаваме. Посочи различията между авторска и народна музика. Напиши в тетрадката си имена на композитори и заглавия на техни произведения. Помогни си с учебника. Тук и аз ще ви помогна с няколко примера. Ще чуем Баба Яга Рок и Мори Еш се жени. Трябва да посочим коя е авторска и коя народна музика. Нека да ви помогна малко с задачата. Погледнете отблизко Баба Яга Рок. Виждате, че авторът на музиката е Хайгашот Агасян, а автора на текста е Анета Мутафова. Значи, тази песен е авторска. И не забравяйте, не дейте да бъркате автора на музиката с автора на текста. Те са различни. А ако погледнем отблизко Мори Еш се жени, то ние ще видим, че това е народна песен.
защото не виждаме никъде да пише автор на музиката и автор на текста. И след като ги разгледахме отблизко, то ние може да посочим различията между авторската и народната музика. Авторската музика има конкретен автор, а народната музика е написана от народа и няма конкретен автор. Затова се нарича народна музика. Имаме още една задача. Да напишем в тетрадката си имена на композитори и заглавия на техни произведения. И да си помогнем с учебника. Ще ви посоча няколко страници, на които може да откриете имена на композитори. Искам да запишете поне 3 имена на композитори и техни произведения. Ето ги и страниците. Страница 16, страница 22, страница 26 и страница 37. И последно, страница 40 и 41. Там нямате снимка на композитор, но може да запишете авторът на музиката, който е и нейният композитор. А това са две любими ваши песни, които много добре знаете и пеете с удоволствие. Затова запишете техният композитор. И последната ни задача. Нарисувай с песни и музикални пиеси звукова картина и предай пъстротата на месец април. Пей и съпровождай. Тук може да си пуснете ваши любими песни и да рисувате на воля. Бих ви насочила също, че песни, които свързваме с месец април, са лазерските песни или песни за Великден, или пък песни, които харесвате и смятате, че са подходящи за този месец. Отворете учебника си, разгледайте и изберете песни, които ви харесват. Ето и една от мен. Че взехте участие в този урок. Надявам се да ви е харесал. Аз съм Виолина и ще се видим отново скоро. Чао!